правим епизод 4. Да, епизод 4. Тук, ето ни ги бетовете. И ще се опитаме тук да става епизод да стигнем до милиард лева. Не знам колко части ще направя. Моля ви, сложете един лайк на тия видеа, които правя. Защото сме луди, ако сложим лайк. Факт ли е? Факт. Ще станете... Ще ви хареса много и ще ви се абонирам и на вашия акаунт, само ако вие се абонирате на моя. И ще се абонирам на вашия акаунт. Просто трябва да си напишете името на акаунта ви в YouTube на коментарите и аз ще ги дам. И ще ги дам и ще се абонирам. Така ще се абонирам. Така. Понякога се бъгва тук, има някакви лагове, не знам какво са. Ей, йоу! Ей, йоу! What the? Йоу! My goodness! What the hell? Вижте колко е огромно това е. Вижте колко е огромно това бе. Се кача тук. Не мога се кача. Леле, майко мила. Майко мила. Какво стана тук? Леле, майко мила. Това стигна и до моят гарден, бе, гледайте. Това е грамадно. И то стигна даже до тук. What? Това нещо е грамадно. Това нещо е мега грамадно. Не знам това как го направи. Може би първо на с робот. Добро утро, Ева. Правя едно видео. Скемера е тук пак. Какво става с скемера? Голд! Ще дам това на скемера. Не се тъжно. Ако е скемера. Виж просто това колко е огромно, Ева. В момента рекордваме ето тук, гледай. Това не твоите ли е гарден? Да, това не е моят гарден. Това е на някой друг гарден. Това е огромно. Аз знам, тази е на някой ютубър. What? YouTuber? Are you serious? Да. Според мен е. Няма да давам на скенери неща. Аз вече съм почнал видеото, Ева. Аз мога да си дам нещо. Ева, можеш ми дадеш нещо? Добре, ако искаш ме джойни, ми го дай. Дотискам. Чакай ме. Добре, хора, Ева ще джойне. Да даде някакво нещо, не знам какво ще ми даде. Ей, йо, какви са тия големи неща, бе? Ей, йо! Burning bird. О, май годнес! Ева, това не съм аз. Това не съм аз. Трябва да ми станеш приятел. Копирай това име. Накопирай това име. ISJL. Нямаш такъв. Трябва да отидеш. Не, ти го направи.
Окей, кажи ми. Добре, ще адна. Хора, махам се от играта да адна Ева. Ще се върна. Не знам как да го паузам, сори. Така че трябва да продължим. Така. And then, Аз написи Ева на топ. Вот, как да ти намеря акаунт? Колко па има? Окей. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, сега имаш request и accept. Да, сега се връщаме в request. Wow, I got it. Така. Може ли да не ги селваш? Защото ако ги искам, ще трябва да ви ги. Леле, ще имам ябълка. Скъпо. Йоу! Къде ти е гардена, Ева? Ще искам ти го лайкна. Ева, ще ти лайк. Нов апдейт. Алекс, Ева, то не глиш. може да скачаш. Аз не мога. Йоу, и ти ли получи този глич, както мене? И ти ли получи глича? Защото и аз съм вече получал глича. Леле, имаш 9 лайка, ето сега ще го направя да е 10 лайка. Леле, колко неща имаш? 25 billion. Ева, искаш ли нещо от моя The Garden, защото имам и петове? Ще гифна едно петче. Ева, отиди при моя гарден и кажи какво искаш от него. Чакай, аз в момента да... Имам домат. Алекс, искаш ли ето е този carrot? Да, искам го. I have a rainbow one. Rainbow, да. То аз вече съм I have имал. a rainbow and Аз знаеш ли, че и аз съм имал Rainbow. Но сега Аз имам шок. rainbow and Аз вече имаме нещо шокт. Аз подавам. Ето гледай, ела ти покажа какво ми е шокт. Ето виж, тук ми е това ми нещо ми е шокт. Watermelon. Айде колектвам. Леле, имам диня, ти обичаш диня. Искаш ли я? Не. Ето гледай. Имам диня. Хора, това е Ева. Ето ти тази диня. Не, искам, но ще я сепна. Да. Благодаря. Виж това куче, искаш ли? Не е сладко. Не. Аз искам да сепна. Какво? Гледай към мен. Ей, йоу! Дай ми го. Дай ми едно от тия. Колко си добра тази игра, е? Просто
Просто един, който е фейк фолтед ми даде. О, фейк фолтин ти даде тия неща. Това е Но мега аз добро. мога да ти дам някакви си. Виж какво ми са гифнали, виж, тук имам куче такова, те са ми ги гифнали тия неща. Ау. Ти имаш да запълнено хлъв. Взимам си доматчета. Алекс, искам... Look at you, you got bonus Alex? tumor. Yo, Алекс, виж мой бинсток. дай ми го. Дай. Не. Ева ще те гифна нещо. Ще гифна the shocked thing. О, Алекс, имаш капибара. Искаш ли да трейдваме за капибарата? Окей, какво искаш? Ти обичаш ли капибари? Много. Добре, ти дям ли? Не. Тази ми е почти любимата. Капибора. Тя е много добра. Какво прави? Не знам Не. какво прави. Не. How much does this worth? Не. Golden now. Не. Вече готова е. How much does this worth? Леле, това е много добро, бе. Това е много добро. Алекс, 6000. 6. Алекс, виж моето колко е. Само it's worth. А виж това колко върхва. Виж това. Не. Ау. Алекс, Да. това почти ще ми стане до 1 билион. Да, искаш ли да го дам? Да. Добре. Гифт. Благодаря много. Много ти благодаря. За нищо. Чакай, искам да си дам нещо. Какво? Чакай, искам нещо, което е повод. How much is this worth? Okay. Искаш ли го? Да, искам го. Това е 700,000 долара. Искам го. Как може да ти го дам? Ела при мене. Actually, нямам да ти дам нищо. Опа, нещо ще го взема, ще му взема. Не, Този- той си го взе. Първо ще искам да видя всички моите петове. Дано никой не ми стилне нищо от гардена. Ама си Леле, мога си колекна това. Да се го колекна това. Алекс. Виж какво имам, Ева, виж какво имам. Виж какво имам. Алекс. О, не, много е. Алекс, няма нищо да ти дам. Чакай, Алекс, извинявай. How much does this work? О, леле, това е много. Така. Така, каквото си взема, каквото си взема. I have 34 million. 4 million? Не, 34 million. No way. Yes, wait. Леле, томейдо се иде най-гадното, брат. Да, Алекс иска. Не знам дори що го взех. Ама Алекс. Томейдо. Сега ще си изселя на инвентарито, за да нямам нищо. Ток. I really want. Благодаря. Оу! Какво има? Виж, mutation! Има mutation! Това е новия. Може. Moonlit pineapple. Алекс, може ли да покажа нещо? Да.
Ще хора. Ще направим част 4. Ще направим част 5. А не искаш ли да го ставя